Оценка влезе тя от квалификациите в този финал, но самия факт, че вече при дебюта си на голямо състезание на Европейско първенство тя е сред финалистките, говори достатъчно за нея. Жалко за Жулиета Канталупи, внучката на Жулиета Шишманова, която е в италианският национален отбор, тренира при майка си Кристина Гюрова, която видяхте преди малко, която е втора резерва на финална лента. Тоест за малко ни достига да видим още една българка, може да се каже, на финалите на лента. Да, тя си е българка, спечели държавното първенство. Да. Наскоро в България, разбира се, тогава нямаше Силвия. Да, отсъстваха Силвия Митева и Моника Минчева от нашето държавно първенство. И заслужено спечели Жулиета Канталупи, която игра много силно на нашето държавно първенство. Много добре, особено на фона на Черкашина, която приключи преди малко. Съвсем така колеблива е все още с топка младата белоруска гимнастка.